какво правя с живота си изобщо, и аз не знам. Паркирал съм си колата и винаги не мога да я изчиста. Никога не остава изчистена. Ако може някой да ми помогне, ще бъда много благодарен. Ох! Ах! Какво е това, бе? Ти с тия хубави продукти. Те може ли са, за да ми изчистят колата? Ги донесох, брат, за да ти помогна. И как ще ми помогнеш? Сега ще разбереш. Ела ти покажа. Това са трите продукта, които ще оправят всички проблеми на твой автомобил. Но. Така, понеже моят човек го е срам да обясни за какво става въпрос, аз ще се опитам да обясня за какво става въпрос. Така, първи продукт, който имаме е Outshine. Като завали дъжд, имате протекция на самото стъкло, поради което капките доста по-лесно ще се спускат надолу и освен това, нали, ще ви държи стъклата доста по-чисти. Ще го изпробваме след малко. Другият продукт е за гуми. Това според мен лично е най-готиният продукт, защото след малко ще видите колко по-черни стават гумите. Знаете ефекта от автомивките, как самата гума става доста по-черна, доста по-лицеприятна, става като нова. Този продукт аз вече съм го пробвал между другото два пъти, понеже карах едно момиче на бала, изчистих си колата и направих гумите с този продукт. Мога да сложа някъде снимки да видите колко добре работи. И сега ще ви го покажем и на вас, как точно се нанася на гумите. Наистина стават като нови. Приятелчета, остана най-важният продукт, но не е тука, не е тука. Значи е фалспуха. Крие се, защото е много ценен. Та, какво прави този продукт? Когато отидете на автомивката за самообслужване и завали след един час, за да може колата ви да остане в същия вид, в който е била след като сте изчистили и да не си личи, че е валял дъжд, то вие може да нанесете от този продукт, а именно NanoShield, като и трите продукта ще ги тестваме сега и ще ги нанесем върху моята кола. Така че, айде започваме. Пич блека, преди го нанесете хубаво, трябва да го раздръсте, това е много важно. Раздръсте го хубаво и много важно нещо, след като се измиете колата, трябва борда да сте сигурни и да сте уверени, че е напълно сух, защото иначе ефикасността е много малка. И започвате едни кръгово движение. Раздрусали сте го хубаво и започвате една отгоре. Мога да повторите, ако искате да е по-хубаво. Я повтаряй, тука не пестим. Още един път. А, така. Така. То вече личи колко по-хубава стана гумата. Колко по-лъскава и лицеприятна изглежда гумата. Другото, което бих казал, че реално, освен че изглежда по-добре гумата, самия живот на гумата се удължава, като използваме тези продукти. Аз смятам, че днешно време една гума не е много ефтина сума. Предпазва много каучука и самия борт на гумата, особено тези жеги, които предстоят и са в момента. Същото нещо е тази гума. Кръгово движение, един път, два пъти, няма значение. Мисля, че това е точно. Изчакате малко да изсъхне и резултатът е готов след по-малко 5 минути. Да, от вътрешната страна малко повече, а така. А така. И последна гума имаш. То малко са останали чисти от миналия път, де? Да, да. Това трябва да си има в предвид. Колко е ефикасен самия продукт. Преди време бях си купил на една друга марка и след няколко дена сега не съм пръскал никога. А ти беше използвал преди колко? Преди 2-3 седмици за балове и още се римаш за другото. Еми за 24 май бях ползвал. Сега сме кой? 11 юни. Почти един месец не е мръднал гумата. Така, сега ще нанесеме от Outshine на стъклата отстрани, на стъклото отзаде и на предното стъкло. Айде да започваме. Аз между другото за първ път ще нанасям такова нещо. Миналия път той ми го нанасеше. Ама. Така ли това? Да, екстра, екстра. А тук да нанеса още веднъж, нали? Да, дай отдолу още ни ред. Много съм доволен на този продукт. Така. Така. Сега. Сега, по принцип, в момента нямаме хартия. Кухненска хартия, но най-подходящо е, както всички знаем, в домашни условия, когато си миеме прозорците вкъщи. С хартия най-ефикасно, но в случая ще използваме един от хубавите парцалчета на Белас, така че
и те свършат работа след като ние нямаме туалетна хартия или кухненски бокс. Така да дам. Не кухненски бокс, какво говоря. Давай Божи. Хубаво, нанаси се набършиш таковото, буквално се набършиш таковото вкъщи. Искам да видиш колко се лъска обаче за секунди. Така, имахме един малък проблем с една боболечка, тук малко ни беше нападнала, но продължаваме. Тука? Да. Ай, сега идваме от тази страна. А, между другото, ма ще видяха добре ли да има? Ми, пак е стъкло, така че да. Давай се. Пак ви казвам, по принцип с кухненска хартия е най-ефикасно, но в случая ние нямаме. Обаче колко хубаво мирише между другото. Да, хем хубаво мирише. Хем, погледни колко лъска. Искам да видя само разликата. Гледай стъклото как става хубаво, да. Аз дед не мога бърша изобщо. Ема, чакай малко. Я гледай, добре ли го нанасим? Да бе, да, хубаво го бърши. Айде, бърши, бърши. Не, придобива със сигурност различен цвят. Много добре става. Много добре. Малко си прекалил със течността, обаче, знаеш. Прекалил ли съм? Ай, пиянчка сложа. Еми... Нищо, де. Виж, тук маските ще могат да се огледат в моите кола. Мога да изплод като огледало вече. Гледаш ли? Много добре. Човек има огромна разлика. Погледни това разликата, човек. Еми, да. Тук гледай какво става. Сега като изсъхне, сега изсъхне, ще стане чук. Не, ми сега ще снимаме след малко като изсъхна. Айде, последно стъкло, задното. Почвам. Така, давай се. Дай да насеме сега. Давай сега парцала. Сега пак казвам, ефикасността е повече с кухненска хартия, но в случая... Случая сме аматьори. Изчакайте до края на клипа, ще ви очаква нещо много интересно. Боже, ма не го събира и до края, бе. О, не. Не, виж колко остава стъклото. Не, наистина. Само гледайте разликата. Дай Боже, справя се прекрасно. Чувам някакви звуци. Чувам звука на работата. Пяната работи, чувам го. Май готово. Добре, сега чакаме да изсъхне и пристъпваме към последния продукт. Но. Ето сега ще ви покажа, че петна не остават. Ето, опираме се, опираме се. Петна върху стъклото не остават. А, цак, цак, цак. Няма петна. Много добре. Я погледни гумите, Боро. Я да ги видим гумите. Блещукът от визуална гледна точка е 10 от 10. Погледни. Все едно излязло току-що от шоурума на BMW. Така ли, я да видим. Е, наистина много добре. Така, сега ще направим анбоксинг на последния продукт. Нека го отвориме. Ето го. Активната съставка. Тук между другото имате туториал как да ги използвате нещата. За хората, които не са разбрали как се използва, в кутийката като си го вземете ще знаете как се използва. Сега го слагаме. Раздръсваш го, много важно. Така. Аре Боже. Добре. Не го сложи го. Екстра. Така. Имаме... Два вида. Два кърпи. Вида кърпички. Първа. Втора. И сега Вико ще ги нанесе върху капака на колата. Там ли ще тестваме? Да. Айде. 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 Почваме. Така, сега ще ви демонстрираме нагледно как се процедира с този продукт. Вадиме двете парцалчета. Я да ги видим тия парцали, доста качествени изглеждат. Много са добре, между другото.
Аз би си ги ползвал и у нас. След вече това е финалното забърсване с синия. Така, как се процедира сега? Взима си някаква вода, няма значение откъде. Леко навлажнявате. Не го намократе, леко навлажнявате само. Така. Просто да е леко влажно самата кърпа. И започвате да нанасите. А, не се вижда на вода, но нормално. Ей го! Започвате да нанасите. Обаче много мариши. Малко там мириш, не е много приятно. Еми, това е миризмата на успеха на самия продукт. Айде са, на нас е вече. Това е че много голям капак, бе. Еми, това е мощна кола. Мощна кола. Айде. Ставате го на страна. И това е леко навлажнена така. Започвате леко да минавате по самата боя. Давай. А, така. Браво. Сега трябва го тестваме с вода. Така. Лъщи, лъщи. Внесли по целият капак. Оставаме това парцал, защото вече не ни трябва. И финалния. Изделаме финалното парцалче, което се пише при поръчка, ще видите, пишеше 2 за ориентир, който е сух. И започвате вече финално да избърсвате. Минавайки цялата повърхност. Нещо много важно, когато използвате този продукт, да не е на пряка слънчева светлина. Защото ефикасността няма да е много хубава. И ми искам ти кажа благо, че почистка пак не си имал как си взел колата. Еми... И да завали след 1 час дъжд, няма да останат петна по него, това е най-важното нещо. И там минавате цялата кола, няма да ми демонстрираме по цялата кола. Искаме да ви демонстрираме реално как се използва продукта, за да може... Да имате представа как стават нещата. Мисля, че е много добре. Така, за да тестваме продукта, сме взели тази вода. Виждате, ние преди малко го тествахме да видим, нали, работи ли в крайна сметка. Сега ще ви покажа с разливането как става. Айде! Оп! Гледайте как изтича всичко. Нищо не става повърхността. Изтича, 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 изтича. Като цяло да, капките остават. Но ти като си в движение... Аз като съм в движение, разбира се, всичко ще се маха. И погледни какво малко количество остава. Докато... Нека тестваме ще... някъде, където не сме минавали с продукта. Нека тестваме от тук, примерно. Ето тук. Гледай как остава. Всичко си остана. И сега понеже може би ще кажат, нали, че е заради това, че има... Наклон. Наклон. Ела ще го тестваме и тук. Ето тук. Аз какво направих? Ей, гледай как остава. Всичко си остана. Ето и тук ще тестваме. Тук обаче наклона е, тука... е по-голям. Но пак остава. И пак остава, да, пак остава. Пак остава. А тук не сме минавали. Минавали сме само на капака. Минавали сме само на капака, ето. Ето тук на капака. Ето. На капака няма, виж как от капака. Веднага изчезна. А тук остава. Само тук остана, да. Защото там не сме на нас. Гледай разликата. Ето, тук няма нищо. Погледни, сега ще духна. Гледай. Ето как като сте движение, няма да остава никакъв петна. Еми, мисля, че... Само искам да видиш капака колко лъщи в момента. Да. Много добре. Капака работи, ето. Маха се. Всичко изчезва. Просто лети. Тя просто водата лети. Лети. Гледай, едната се маха, бе, човек, ма не, погледни, това верно работи много добре, погледни. Гледай тя как се засилва. Я няма. Това ако не е нанесено продукта, няма да става така. Нали преди малко го демонстрирахме. Хора, изпробвахме и трите продукта и сега ще ти кажа моето лично мнение. Според мен е най-голям ефект и най-много ме кефи препаратът за гуми, защото гумата наистина изглежда уникално. С две ръце препоръчвам, нали, да си направите гумите по-черни, защото придава една доста по-завършена визия на автомобила. Представете си да карате кола за 20-30 хиляди лева и да не са ви чисти гумите. Просто не върви с чистите гуми. Колата според мен има много по-добра визия, така че нанасяйте от този продукт, който ви показахме и ще видите, че гумите ви ще са черни, да не казвам голяма дума, но около месец могат да издържат тези продукти. Вторият продукт, който много ме впечатли, е този, който нанесохме върху предният капак. Вижда се как капките остават, наистина този ефект много ме кефи. Няма измама. Ето вие може да видите капките как са останали върху
предният капак и как няма петната, които има по другите части на колата. Ето тук може да се види. Прилича на лайно, когато не е нанесен самия препарат. Може да се види как се разтича по много гаден начин, докато върху предния капак наистина са останали капките. И същевременно, ако завали дъжд и вие карате автомобила, не забравяйте, че тези капки няма да стоят. Ние като сме на едно място, нормално да седат върху капака. Обаче, като сте в движение, всичко ще се маха. И последният продукт, който тестихме, приятели, е за стъклата. Виждате колко по-отбляскави са. Виждате, може да се видите, се видите мускулите. Е, така, застанете малко да се погледате. И така, като с този продукт, ако трябва да бъда честен, не видяхме толкова големи резултати, поради причината, че не нанесохме продукта с туалетна хартия или с готварска хартия, а го нанесохме с кърпичката. Но пак ефектът е много добър. Пак ефектът е добър, но трябва да се тества с готварската хартия. И по мое скромно мнение, най-ме кефи продукта за гуми, после идва продуктът, който нанасахме върху боята за капки и на последно място, може би ще се качи в моята класация, ако го нанесеме с нормална хартия. Така че, да, е за стъклата, нали, продукта. Като цяло... Като цяло доволен ли си с продукта? Цяло съм доволен, да. Разбира се, приятелчета, предполагам, че сте дошли от някое мое TikTok видео, за да видите как се използват дадените продукти. От линка в описанието вие може да си ги поръчате заедно, може да си ги поръчате по-отделно. Както разбира се, вие искате, предполагам, ще има хора, които ще искат само за гуми, предполагам, ще има хора, които ще искат само за самата боя да предпазват от капките и като цяло повърхността на колата. Така че вие може да посетите сайта и да си изберете. Разбира се, в TikTok предстоят много яки неща, ще раздаваме много такива продукти на хората, безплатно ще ги раздаваме. Също така, след време ще има и giveaway на тези продукти, така че абонирайте се. Последвайте ме, за да може да участвате в раздаването на няколко безплатни такива продукта и ще се видим в следващото видео.